утро, хора! Аз съм Пепа. И днес ще ви направя клип от леглото на Пепа. Добро утро! Събудих се най-нормално, като всяка велика сутрин. Велика. Странно нещо. Днес е нова година. Най-суперския ден. А на мен ми се спи. За жалкост може по някой време да изпусна камерата. Спи ми се. Ако ти изпуснеш, аз ще взема. Тя заспа и сега ще снимам докато тя спи. Така, първият клип, който ще правим е докато тя се събуди. Това значи после. Или значи никой. Не значи никой. Днес тя заспа и ще правим ние клип. Този клип ще бъде... Ще се опитаме да се събудим. Ето, гледайте. Армани се! Изчезва, изчезва! Да, това беше преструвка. Аз съм будна все още. Иначе това се случва, ако ме събуди. Добре. Мама те да събуди. Довиждане. Чао. А да гледам сега. Майка! Спирай де. Нещо ми се бъга телефона. Чакайте малко.